Тиквата се почиства и се нарязва на купчета, разбърква се с подправката за атар, олиото и смачканата с сос килитка чесън. Пече се в загрята на 190 градуса фурна около 40 минути. Лука и кориандъра се наситняват. В купа се смесват оцеденият боб, охладената тиква и лука. Лимоновия сок се разбърква добре с дехтина, сусамовия тахан, смачканата с килитка чесън, около 50 мл студена вода и сол на вкус. Салатата се залива с дресинга. Поръсва се с наситнение кориандър, разбърква се и се поднася.